Избранико, на прага си да станеш милиардер. Прислушай се внимателно, защото това, което предстои да прочетеш, носи деликатно, но и спешно послание от небесата. Ако го приемеш с вяра, можеш да стъпиш в сезон, който ще промени хода на живота ти по начини, които никога не си представил. Това не е само за пари, а за божествена цел, възстановяване и благословия толкова голяма, че да прелива във всеки ъгъл на твоя свят. Не трябва да пренебрегваш знаците, които Бог вече е поставил около теб. Ако вярваш, напиши Амон. Ако се съгласяваш, напиши 2323. В тези думи се крие надежда, която изгрява като утринното слънце. Има и тихо уверение, че Господ Исус Христос е водил стъпките ти, дори когато си се чувствал незабелязан, нечут и несигурен за бъдещето си. Преди да продължиш, спри за миг и осъзнай, че този момент не е обикновен, и защото небесата често шептят преди да действат с мощ, а само внимателните сърца разпознават промяната. Ако това докосва сърцето ти и усещаш как вярата започва да расте в теб, отдели малко време да харесаш видеото. Това е прост акт на съгласие с това, което Бог подготвя за живота ти. Бащата вижда твоята послушност в малките неща и почита дори най-дребния жест на доверие, който проистича от искрено и надежно сърце. Да станеш милиардер в езика на Бога е първо да станеш богат в вяра, богат в послушание и богат в любов. Защото истинското изобилие винаги започва в духа, преди да се прояви в ръцете. Знаците, че си избран за необичайно благосъстояние, не винаги изглеждат като злато или аплодисменти. Вместо това те се появяват като дълбоки изпитания, които те укрепват, дълги нощи, които усъвършенстват характера ти, и мълчаливи сезони, в които само Бог е разбирал сълзите ти. Преминал си през разочарования, но не си се отказал от Исус. И именно тази устойчивост е един от първите знаци, че небесата ти се доверяват с по-голяма отговорност. Друг знак е странното неспокойство, което нараства в теб. Усещането, че настоящата ти ситуация не може да побере размера на призванието, което Бог е поставил в живота ти. Докато другите около теб изглеждат доволни от обикновените пътеки, ти чувстваш как те тегли нещо по-голямо, нещо, което носи влияние, въздействие и силата да благослови много животи извън собствения ти. Това вътрешно вълнение не е гордост или алчност, когато е предадено на Христос, а по-скоро е Святия Дух, който подготвя сърцето ти да управлява изобилието с смирение и състрадание. Забелязал си, че дори в сезони на недостиг, осигуряване по някакъв начин е намерило пътя си при теб в тихи и неочаквани форми. И това е още един деликатен сигнал, че Бог те учи как да управляваш изобилието. Може би си получил помощ точно в момента, когато си имал нужда от нея, или възможности са се появили тъкмо когато си бил на ръба да изгубиш надежда. И всяко малко спасение е било урок в божественото време. В един далечен край, където небето се сливаше с безкрайното море, живееше човек, избран от Господа. Той не знаеше как точно ще се случи, но чувстваше, че в сърцето му се ражда нещо велико. Порив, който го водеше към нови висини. В началото Господ го учеше с малки поточета, преди да му дари реки от благословения. Той не искаше просто да го навести с успех, а да го утвърди така, че нищо никога да не го отклонява от неговата същност. И тази трансформация започна с дълбочината на молитвения му живот. Не винаги шумен или драматичен, а постоянен и искрен, подобно на свещ, която гори дори в най-тъмните стаи. Той научи как да споделя с Бога своите страхове, мечти и тревоги, особено финансовите си затруднения. Вместо да изпада в горчивина, той избра да се приближи към Него. Растящата му близост с Исус стана ясна индикация, че богатството, което можеше да дойде, няма да го разврати. Основата му се изграждаше в отношения, а не в материални блага. Въпреки това, той често се чувстваше неразбран от околните, които не можеха да видят визията, която се оформяше в него. Тази самота понякога го караше да се съмнява в избрания от него път. Но именно в тези тихи моменти, когато се чувстваше изолиран, той намери сила в зависимостта си от Бога. Избраните често преминават през сезони, в които малцина разбират мечтите им, защото небето разкрива плановете в етапи и не всеки е призван да носи еднакво ниво на откровение. В тези осамотени места, където той се чувстваше сам, Бог укрепваше увереността му в неговия глас над всички останали. Друго очевидно доказателство за растежа му бе желанието да дава, дори когато собственото му богатство беше оскъдно. Щедростта, която идва от недостатъка,
е отражение на сърце, на което може да се вярва, когато дойде изобилие. Той изпитваше състрадание към страдащите, пренебрегваните и разбитите. Често си представяше как животите им биха могли да се променят, ако имаше ресурсите да ги помогне. Тази мечта да благославя другите не беше случайна. Тя отразяваше Божието сърце, което се формираше в него, подготвяйки го да използва богатството като инструмент за любов, а не като символ на статус. Той също така развиваше дисциплина в области, които преди му се струваха хаотични. Учи се да управлява времето, мислите и навиците си с по-голямо внимание и намерение. Растежът в дисциплината е тих, но мощен индикатор, че Бог го подготвя за по-големи отговорности, защото голямото влияние изисква силен характер. Бащата не дава извънредни благословения на небрежни ръце, а с радост ги предоставя на тези, които са научили търпение, честност и вярност в невидимите моменти. С времето в него се събуди нова увереност. Не беше шумна или самодоволна, а спокойна и устойчива, основана на разбирането, че идентичността му произлиза от това да бъде дете на Бога. Тази увереност бе различна от арогантността, защото носеше в себе си смирение и благодарност, вместо сравнение и гордост. И когато стойността му беше закотвена в Христос, финансовото увеличаване се превръщаше в благословение, а успехът в платформа за прославяне на Бога, а не за самоиздигане. Скоро той щеше да влезе в нов сезон, където вратите се откриваха с удивителна лекота. Идеите му потичаха с яснота, а връзките се свързваха по начини, които изглеждаха божествено предопределени. В един свят, където успехът не идва случайно, а е плод на дълги години търпение и вяра, един човек се изправя пред своите предизвикателства. Той знае, че в скритите сезони на живота, когато никой не го е аплодирал, е проявил усърдие и преданост. Небето наблюдава как той сълзи, моли се в късните часове на нощта и отказва да се откаже от Исус, дори когато обстоятелствата му изглеждат тежки. Този избран, който върви по пътя към изграждането на свое богатство в Божия план, разбира, че става въпрос не само за цифри в банковата сметка, а за това да стане инструмент на трансформация за семействата, общностите и поколенията, които ще дойдат след него. Знаците на промяна вече го заобикалят. Те се проявяват в растеж, усъвършенстване, визия, дисциплина, състрадание и непоколебима вяра в Господа. Следващият знак, който подсказва, че той навлиза в изобилие, е дълбоката трансформация в начина, по който възприема парите. Те вече не са просто средство за идентичност, а инструмент за служене на Божията по-велика цел. Младият мъж пише 1212, символ на своята вяра. Наскоро открит метод на мозъчни вълни, подкрепен от невронауката и доскоро скрит в класифицирани документи, помага на хиляди хора да активират своето богатствено състояние. Хората го наричат звука на магнит за пари, тъй като бързо привлича изобилие. Той кликва на линка в описанието и под коментарите, за да пробуди процъфтяването, което вече се крие в него. Започва да забелязва, че страхът от липса бавно губи хватката си върху мислите му, заменен от спокойна увереност, че Бог е неговият осигурител във всяко време. Дори когато числата не изглеждаха обещаващи, а обстоятелствата бяха несигурни, нещо дълбоко в него оставаше стабилно, шепнейки му, че бъдещето му е осигурено в Христос. Това вътрешно спокойствие не е малко или незначително, а е почвата, в която расте процъфтяването под Божието ръководство. Когато тревожността вече не управлява решенията му, мъдростта започва да ги води, а мъдростта винаги води до трайно увеличение. Друг знак, който се разкрива в живота му, е изострянето на разпознаването, особено в бизнес възможностите, отношенията и времето. И където веднъж е бързал напред от отчаяние или нетърпение, сега той намира време да спре, да се помоли и да слуша преди да предприеме действие. Тази зрялост разкрива, че Светия Дух му показва как да управлява възможностите с прозорливост, а не с импулс. Влиянието на ниво милиардер в Божия план изисква разпознаване, което защитава както ресурсите, така и репутацията му. Също така той преживява моменти, в които идеи идват внезапно и ясно, сякаш нежно се засаждат в съзнанието му по време на спокойна молитва или обикновена рефлексия. Тези идеи може да са изглеждали по-големи от текущите му възможности, но носели усещане за мир, а не натиск. Такова вдъхновение често е знак, че небето разширява мисленето му извън настоящите обстоятелства. Когато Бог има намерение да издигне някого, първо разширява визията му,
за да може да си представи това, а което преди се е струвало невъзможно. В дълбините на душата ти се е събудила смелост, която те подтиква да стъпваш в пространства, които преди са те плашели. Независимо дали става въпрос за лидерство, иновации или по-голяма отговорност, вече не се свиваш в присъствието на влиятелни хора. Разбра, че стойността ти не зависи от одобрението на другите. Тази тиха увереност изтича от връзката ти с Исус, който те е учил да стоиш здраво в самоличността си като любимото дете на Бога. Истинското богатство изисква смелост, а смелостта расте, когато идентичността ти е стабилна. Забелязал си също, че разговорите ти се променят. Вече говориш повече за цел, растеж и служба, отколкото за ограничения и сравнения. Думите носят творческа сила, а трансформацията на езика ти разкрива преобразуването на начина ти на мислене. Вместо да се фокусираш върху това, което нямаш, сега насочваш вниманието си към това, което можеш да изграждаш, подобряваш и благославяш. Тази промяна синхронизира мислите ти с изобилието на небето, отваряйки пътища, които преди са изглеждали затворени. Сега забелязваш, че неуспехите вече не сломяват духа ти, както преди, защото си научил да ги виждаш като уроци, а не като загуби. Всеки забавен напредък ти е преподавал търпение, а всяка пречка е заточила устойчивостта ти, подготвяйки те да посрещаш по-големи предизвикателства, без да се сринеш под натиск. Избраните не са тези, които избягват трудностите, а тези, които позволяват на трудностите да ги усъвършенстват в по-силни и мъдри съдове. Когато силата ти бъде изпитана и доказана, по-големи възможности могат да почиват уверено на раменете ти. Щедростта продължава да расте в сърцето ти, а дори преди значително богатство да е дошло. И това е един от най-ясните знаци, че се подготвяш за извънредно увеличаване. Даваш насърчение, време, доброта и подкрепа, без да очакваш незабавна възвръщаемост, отразявайки природата на Христос в ежедневните си взаимодействия. Бог често измерва готовността за финансови благословения, наблюдавайки как някой вярно се отнася към малките актове на любов. Сърце, което се радва да дава, никога няма да злоупотреби с изобилието, когато то дойде. Друг знак е обновеното ти внимание към интегритета, особено в личните решения, които никой друг може да не види. Избираш честността пред лесните решения, вярността пред удобството и последователността пред временната печалба. Тази ангажираност към интегритета изгражда основа, която може да издържи на голям успех, без да се срути под натиск. Богатството без характер бързо се срива, но богатството, изградена на праведност, остава стабилно през всяка буря. Започваш да усещаш и по-голямо чувство за отговорност към другите, осъзнавайки, че бъдещият ти успех няма да е само за теб, а за многото животи, свързани с твоя. Това осъзнаване вероятно е дошло тихо, може би по време на молитва или докато размишляваш за борбите на хората около теб. В един от онези моменти, когато сърцето ти е отворено за нови възможности, започваш да сънуваш не просто за личен комфорт, а за един по-добър свят. Въображението ти рисува картини на училища, които получават подкрепа, на семейства, които възстановяват връзките си, на министерства, които стават по-силни и на общности, които се издигат. Тази широка състрадателност е знак, че Бог подравнява сърцето ти с Неговите щедри намерения. С времето, увеличаваща се способността ти да останеш смирен, дори когато мечтаеш за по-големи постижения, е истински дар. Напомняш си, че всяко благословение идва от Неговата благодат, а не от собствените ти усилия. Учиш се да отпразнуваш напредъка, без да позволиш на гордостта да те завладее и да признаваш ръката на Бога във всяка отворена врата. Тази скромност е от съществено значение, защото те държи здраво свързан с истинските ценности, когато видимостта ти нараства и признанието става все по-голямо. В царството на Бога истинският удар на милиарди е устойчив благодарение на смирението, което постоянно насочва погледа обратно към него. Междувременно в тишината започва да се случва възстановяване в области от живота ти, които някога са изглеждали счупени – отношения, самооценка и надежда за бъдещето. Изцелението на тези скрити места гарантира, че когато изобилието дойде, то няма да се използва за покриване на неразрешена болка, а за усилване на здравословната цел. Исус лекува преди да възвиси, защото желае твоето цяло съществуване повече от материалното богатство. Може би наскоро си усетил как някои врати се затварят.
Въпреки че в началото това изглеждаше объркващо, всъщност затворените пътеки бяха актове на защита, а не отхвърляне. Бог премахва дистракшън и неправилно насочени възможности, когато подготвя нещо много по-значимо напред. Загубата, която си усетил, всъщност е пренасочване, което те води от по-малки резултати към по-голяма съдба. Доверието в него по време на тези преходи показва готовността ти за по-големи отговорности. Друга красив знак е благодарността, която започва да прелива в ежедневието ти, а дори за малките благословии, които преди са оставали незабелязани. Тази благодарност променя фокуса ти от недостиг към изобилие, позволявайки ти да видиш колко богато Бог вече е осигурил за теб. Тази благодарна перспектива създава атмосфера, в която просперитетът може да процъфтява, без да става идол. Когато сърцето ти е удовлетворено в Христос, материалното благословение става добавка, а не замяна за радост. И в този контекст, една практика, известна като 302 чудо, започва да привлича вниманието на мнозина. Тя се състои в 7 секунди, които активират сънлив център на мозъка, свързан с богатството и благословенията. Връзките, които ще започнеш да създаваш, ще бъдат естествени и значими, основани на споделена визия и взаимно уважение под Божието ръководство. Тези свързвания няма да бъдат изградени на манипулация или стремеж, на истински партньорства, които могат да ускорят напредъка по начини, които години на самостоятелни усилия не биха могли да постигнат. В историята на всеки от нас, моментите на осъзнаване и да изграждане на връзки са знаци, че пътят ни към значително богатство започва да се разгръща. Докато преминаваме през тази вълнуваща трансформация, е важно да помним, че ставането на милиардер под божественото ръководство не е просто стремеж към личен комфорт, а пътуване, изпълнено с влияние, отговорност и дълбоки промени. Знаците около нас са ясни доказателства, че небесата внимателно оформят нашия характер, разширяват нашето виждане и укрепват сърцето ни в Христос. Исус Христос променя нашите мисли, учейки ни да гледаме в дългосрочен план, вместо да се фокусираме само върху моментите. Той ни напътства да ценим целта над импулсите. А това дълбочинно изравняване на нашето мислене е от съществено значение, защото устойчивото богатство изисква яснота, търпение и визия, които не се срутват под натиск. С времето, когато нашето мислене озрява, способността ни да поемаме рискове и да растем се увеличава естествено и стабилно. Може би сте забелязали, че реакциите ви на предизвикателства се променят значително в сравнение с предишните години. Ситуации, които някога предизвикваха паника, сега вдъхновяват стратегическо размисъл и молитвени отговори. Вместо да се чувствате затрупани от несигурността, вече учите да спирате, да дишате и да търсите мъдрост от Бога преди да действате. Тази спокойна нагласа не е случайна, а знак, че Светия Дух укрепва емоционалната ви основа за по-голяма отговорност. Богатството усилва всичко, което е вътре в нас. Затова Той се грижи за стабилността на вътрешния ви свят, преди да разширява външните обстоятелства. Друг мощен знак е дисциплината, която се формира в ежедневието ви, особено в области, които преди са изглеждали разпокъсани или несъответстващи. Станали сте по-целенасочени с времето си, фокусирайки се върху растежа, ученето и самоусъвършенстването, а не върху разсейването или сравненията. Тази постоянна прецизност в навиците изгражда структура, необходима за устойчиво управление на голямото богатство, без да губите баланс. Голямото благосъстояние изисква последователно управление, а нарастващата ви дисциплина показва, че се подготвяте да управлявате изобилието мъдро. Започвате да усещате и по-силен стремеж към съвършенство във всичко, което правите. Било то видимо за другите или скрито в личните усилия. Вместо да се задоволявате със средностатистическото, чувствате нужда да се подобрявате, усъвършенствате и издигате работата си, защото я виждате като дар към Бога. Това преследване на съвършенство проистича не от несигурност, а от благодарност и желание да почитате онзи, който ви води. Съвършенството под божественото ръководство естествено привлича благоволение и отваря врати, които съответстват на вашето призвание. Наблюдава се промяна в начина, по който възприемате препятствията, защото онова, което преди изглеждаше като бариера, сега се явява като стъпала към растеж и прозорливост. Всяко предизвикателство става тренировъчно поле, където уменията се остри и характерът се укрепва. Развивате устойчивост,
която ви позволява да продължавате напред, дори когато напредъкът изглежда бавен. Тази устойчивост е знак, че се подготвяте да се справяте с мащаба и сложността на влиянието на милиардерите. В един момент, в който животът ти започва да променя посоката си, забелязваш как в теб се пробужда дълбоко чувство на отговорност към собственото ти здраве. Както физическо, така и емоционално. Разбираш, че за да постигнеш дългосрочен успех е необходимо да притежаваш сила и стабилност. Все повече се замисляш за важността на почивката, храненето, размисъла и духовното обновление. Осъзнаваш, че изтощението не може да поддържа величие и започваш да се грижиш за себе си не от егоизъм, а като мъдро управление на тялото, което Бог ти е поверил. Здравото тяло и балансираният ум ти дават издръжливостта, нужна за устойчиво процъфтяване. С времето забелязваш и как твоят социален кръг постепенно се променя. Взаимоотношенията, които не съответстват на твоето развитие, започват да избледняват, докато нови връзки, които те вдъхновяват и насърчават, се появяват естествено. Тази трансформация може да е малко горчива, но в същото време отразява внимателното подрязване, което Бог извършва, за да осигури, че околната среда те подкрепя в твоето призвание. Избраните често преминават през сезони на преосмислене на отношенията, преди да стъпят в по-голямо влияние. Обграждайки се с хора, които споделят вяра, честност и визия, укрепваш своя път към изобилие. Друга красива индикация за промяната в теб е нарастващото чувство на благодарност за уроците, научени през трудните моменти. Вместо да се сърдиш на тежките сезони, вече виждаш стойността им в оформянето на твоята зрялост. Благодарността преобразува болката в мъдрост, позволявайки ти да продължиш напред с сила, а не с горчивина. Когато можеш да оцениш процеса на усъвършенстване, става ясно, че си готов за наградата, която следва. Бог често позволява изпитания, за да подготви избраните за величествени благословения. Също така, все по-ясно осъзнаваш, че бъдещото ти богатство носи отговорности, много по-големи от личния комфорт. Мечтите ти вече включват повдигане на семействата, подкрепа на служби и създаване на възможности за другите. Представяш си бизнеси, които служат на общностите и инициативи, отразяващи състраданието на Христос. Тази насоченост навън е жизнено важна, защото Бог доверява голямо богатство на тези, които искат да умножават благословенията, а не да ги натрупват. С времето ставаш все по-съзнателен за божественото време, разбирайки, че не всяка възможност изисква незабавна реакция и че чакането може да бъде толкова мощно, колкото и движението напред. Търпението замества импулсивността, а молитвено обмисляне при бързаните решения. Тази зрялост те предпазва от скъпи грешки и те подготвя да стъпиш уверено, когато се отвори правилната врата. Времето, ръководено от Бога, осигурява, че разширението настъпва в най-плодотворния момент. Ясен знак за напредъка ти е и спокойната увереност, която нараства в теб относно уникалните ти способности. Вече не поставяш под съмнение даровете, които Бог е вложил в сърцето ти. Вместо да се сравняваш с другите, започваш да оценяваш своите специфични таланти и опит като целенасочена подготовка. Тази приемственост на твоята идентичност ти позволява да действаш свободно, без несигурност. В един слънчев ден в сърцето на един млад лидер се разразяваше буря от нови усещания и прозрения. Вярата му, дълбоко вплетена в Христос, се превръщаше в стабилна основа за лидерство и влияние. Всеки ден той усещаше как яснотата относно дългосрочните си цели се увеличава, а плановете му стават все по-структурирани и конкретни. Онези неясни мечти, които преди го преследваха, сега се трансформираха в ясни стъпки и измерими цели, които се оформяха в ума му. Тази нова яснота беше знак, че Бог съчетава визията му с практическо изпълнение. Той осъзнаваше, че истинското благополучие изисква не само вяра, но и стратегия. И той развиваше и двете в съвършена хармония. Внезапно информация за рядък 7-секунден ритуал, който преди време е бил скрит в класифицирани документи, започваше да излиза наяве. Чувстваше се вълнуващо, защото хората вече споделяха истории за бързо финансово напредване. Ритуалът отнемаше почти никакво време, но активираше сънливия ключ за богатство в мозъка, който повечето хора никога не използваха. Той бързо кликна на линка в описанието, знаейки, че трябва да действа преди информацията да изчезне. Докато растеше в своето разбиране, той усещаше как в сърцето му се развива смирение.
С всяка нова стъпка напред, очакването за растеж се увеличаваше, напомняйки му, че всяко благословение произлиза от Божията благодат и насока. Когато си представяше бъдещия си успех, вместо да изпитва право, той чувстваше благодарност, осъзнавайки, че пътят му е бил поддържан от божествена милост. Смирението му позволяваше да държи сърцето си отворено и духа си готов за учене, дори когато влиянието му нарастваше. Той знаеше, че без смирение богатството може да изкриви перспективата, но с него то ставаше канал за светлина. Въпреки че настоящата му ситуация все още не се беше променяла напълно, и той усещаше нарастващ мир относно финансовото си бъдеще. Този мир не беше отричане, а дълбоко доверие, че Божиите обещания ще се разгръщат в перфектна последователност. Вярата често предхожда проявлението, а спокойствието в духа му беше знак, че нещата се подреждат зад кулисите. Когато мирът води, благосъстоянието следва в точното време. С времето той започна да вижда как дори неуспехите го мотивират да учи по-дълбоко, вместо да го обезкуражават. Всеки труден момент го тласкаше да усъвършенства уменията си, да търси съвет и да засилва стратегиите си. Беше се научил да се чувства удобно с растежа, дори когато той изискваше да излезе извън зоната на комфорт. Гъвкавостта му под натиск показваше готовността му за разширяване. В ежедневието му започнаха да се появяват малки знаци на благоволение, неочаквани encouragement, навременна информация или подкрепящи партньорства, появяващи се точно в правилния момент. Макар че тези моменти изглеждаха обикновени за другите, за него те образуваха последователна нишка на божествена помощ в живота му. Той разбираше, че благоволението често идва незабелязано, преди да се прояви в по-значими начини. Затова той започна да оценява и забелязва тези мигове, което укрепваше осъзнаването му за Божията насока. Историята, която се разгръщаше в живота му, не беше случайна или забързана, а внимателно оркестрейтед от любящия баща, който желаеше успехът му да отразява неговата добрина. Всеки процес на усъвършенстване, всяко обучение и всяко вътрешно преобразуване сочеха към бъдеще, изпълнено с благосъстояние и цел. Тази близост му помогна да омекоти страховете си и да укрепи решимостта си, а не позволявайки му да продължи напред без отчаяние или съмнение. Когато връзката ти с Христос се превърне в най-голямото ти съкровище, материалните придобивки губят властта си да те контролират. Започваш да цениш тихите моменти с Бога много повече от шумните признания на хората. Тази промяна разкрива дълбока зрялост, която се формира вътре в теб. Вместо да търсиш аплодисменти, сега търсиш синхрон, защото разбираш, че трайният успех идва от божественото ръководство, а не от човешкото одобрение. Тази вътрешна опора предпазва духа ти от гордост, когато дойде промоцията, и от отчаяние, когато настъпят забавения. Дълбоката интимност с Бога изгражда стабилност, която богатството никога не може да ти предостави. Един от признаците, които се проявяват в живота ти, е дълбоката състрадателност, която чувстваш към онези, които се борят финансово, тук емоционално и духовно. Сърцето ти не страда от осъждане, а от искреното желание да помогнеш и да възстановиш. Представяш си бизнеси, които създават възможности, фондации, които подкрепят лечението и начинания, които отразяват милостта на Христос по практичен начин. Тази състрадателност сигнализира, че бъдещото ти богатство ще носи цел, която надхвърля личния комфорт. Забелязал си и как вярата ти укрепва в моменти на несигурност. Вместо да се предаваш под натиск, откриваш, че се доверяваш на молитвата и на Божията воля. Дори когато отговорите не идват веднага, чувстваш тихо уверение, че Бог работи зад кулисите, които все още не можеш да видиш. Тази постоянна вяра те подготвя за по-голяма отговорност, тъй като голямото влияние изисква непоклатима вяра в сложни сезони. Доверието, изтънчено чрез изпитания, става основата на устойчивото благосъстояние. В духа ти се развива нова търпимост, която замества спешността, водеща те към прибързани решения. Учат те да чакаш божественото време, без да губиш мотивация или надежда. Това търпение не отслабва амбицията ти, а я синхронизира с мъдрост и прозорливост. Когато успехът дойде в подходящия момент, той се основава на сигурна основа и оставя по-дълбок отпечатък. Друг красив знак е, че благодарността естествено тече от сърцето ти. Дори за малките победи и простите благословии започваш да празнуваш напредъка, вместо да се фокусираш върху неизпълнените цели.
Благодарността преобразява перспективата ти, позволявайки ти да разпознаеш колко далеч те е довел Бог. Благодарното сърце създава пространство за по-голямо нарастване, без да се улавяш в чувство на право. Може би усещаш, че мечтите ти стават по-ясни и конкретни, сякаш Бог постепенно изостря фокуса ти. Това, което преди ти се струваше абстрактно, сега изглежда осезаемо, с практични пътища, които се разкриват пред теб. Тази яснота не е случайно вдъхновение, а божествена подготовка, която насочва енергията ти към смислени резултати. Съсредоточената визия предотвратява загубата на усилия и канализира силата ти в плодотворни начинания. В теб расте и смелостта да поемаш лидерски роли, които преди са ти се стрували плашещи или извън възможностите ти. Откриваш, че същият Исус, който успокоява бурите, също те укрепява да се изправиш пред новите отговорности с увереност. В един свят, изпълнен с предизвикателства и възможности, лидерството, основано на смирение и служение, е истинския път към успеха. А то отразява примера на Христос и притегля доверието на околните. С нарастваща смелост, влиянието ти естествено се разширява. Сигурно си имал мигове, когато неочаквана благосклонност е отворила врати, които преди само месеци са изглеждали невъзможни. Тези моменти, които често идват тихо, без излишен шум, но носят неоспорима важност, са знак, че Бог подготвя възможности, които надхвърлят нашето ограничено разбиране. Когато осъзнаеш благосклонността, укрепваш своята връзка с Божественото в своето пътуване. Друго важно знамение е растящата ти устойчивост след неуспехи, тъй като вместо да възприемаш провала като част от идентичността си, сега го виждаш като обратна връзка и възможност за усъвършенстване. Изправяш се след разочарование с нова решителност и по ясна стратегия. Тази устойчивост те предпазва от обезсърчение, когато предизвикателствата съпътстват разширението. Хората, на които е поверено голямо богатство, трябва да устоят на натиска, без да губят надежда или интегритет. Твоите разговори също се променят. Те вече се фокусират върху визия, решения и дългосрочен ефект, а не просто върху оцеляването в краткосрочен план. Говориш с намерение и увереност, вярвайки, че това, което изграждаш, може да обслужва поколения след теб. Думите, които произнасяш, са съобразени с вярата и създават инерция, която те движи напред. С времето осъзнаваш, че успехът ти ще изисква сътрудничество и споделена мъдрост, а не изолирани усилия. Ставаш по-отворен към съвети, менторство и партньорства, основани на взаимно уважение и споделени ценности. Тази откритост е знак за зрялост, защото велики постижения рядко се раждат в изолация. Може единството под водителството на Бога умножава ефективността и ускорява напредъка. Но какво, ако изобилието винаги е било повлияно от скрити сигнали в мозъка, погребани в класифицирани записи и никога не разкрити напълно пред обществото? Тази честота сега създава нови пътища, привличайки възможности и променяйки животи по-бързо от очакваното. Хиляди вече я използват, за да привлекат богатство както никога досега. Просто кликни на линка в описанието и коментарите сега и активирай мозъчната вълна, която привлича пари. Още едно дълбоко знамение е изцелението, което е настъпило в области на несигурност, които преди ограничавали увереността ти. Освобождаваш се от стари съмнения и приемаш своята идентичност като избран и обичан от Бога. Това изцеление те освобождава от модели, които биха могли да подкопаят бъдещото ти благосъстояние.